Кратък урок по журналистика. Какво представлява един истински журналист и какво представлява една истинска статия, написана от този истински журналист? Първо, какво е един журналист? Това е нищо повече от комплект очи, уши и една писалка. Работата на журналистите е да отразяват само единствено факти. По тази причина те отговарят само и единствено на 5 въпроса. Тези въпроси са: кога се е случило нещо, да кажем днес, на 5 април 26 година, къде се е случило това нещо, случва се, да кажем, в правителството, кой е този, който участва, това са нашите любими държавни представители в парламента, 240 човека сме избрали. Какво са направили? Решили са да изберат нови луксозни немски автомобили за изпълнителната власт, тъй като полицаите не могат да изпълняват задълженията си в автомобили, които са ефтини за поддръжка, трябва да се движат в скъпи лимузини. И последният въпрос е: как? Направили са го чрез гласуване. От тук нататък журналиста спира, слага точка на статията и няма никаква работа повече да ви казва каквото и да е друго, тъй като с това се изчерпва неговата дейност до фактите. Това е истинска журналистика. На вас, като аудитория на тази медия, оставя сложната задача да прецените това, което е написано, подходящо ли е да се случва в тази държава или не е подходящо да се случи в тази държава. Шестия въпрос е: защо? Когато един журналист започне да отговаря на защо, то тогава той вече казва своето лично мнение, което обикновено, разбира се, е платено. Няма независими медии в България, тъй като са частни, те трябва да правят пари. В който случай означава, че той вече се опитва да повлияе това, което вие правите. Или тук говорим вече за инфлуенсър в днешния мек контекст на думата, която преди наричахме пропагандьор, човек, който разпространява платена пропаганда, за да ви накара в контекста, да кажем, на тези избори да гласувате за крайно лява, крайно дясна партия. В момента крайно десните партии са много популярни. И това трябва да ви накара да се замислите, че всъщност това, което четете, е всъщност платено съобщение, реклама, и не е всъщност истинска журналистика. Не дейте да забравяте отново. Само 5. Къде, кога, кой, какво, как. И нищо повече. От тук нататъка всичко друго е промиване на мозъци.